То бях нещо сложно, натискаш едно копче и готово. Как си днеска? Добре. Къде си ходил? Сега излизам с 31, малко на разходка. Да. Взе да вали дъжд, страх ли те? От дъжда ли бе? Що да ме е страх от дъжда? Не да сме от захар. Да. Какво очаква на пролет нашия град Шумен? На пролет ли? Да. Много неща може да очакваме. По принцип. Нещо хубаво ще има ли? Ще има. Какво е това? Неща. Ще увеличат ли заплати, пенсии, нещо? Работа ще има ли? Да се надяваме, че ще ги увеличат, ама в тази криза... Коя създаде кризата? Кой? Тя не се създава, тя се натрупа с времето. Кой? Правителство? Бойко Борисов ще го сменим ли? Трябва да се смени. Кое да сложим? Той още трябва дълго време да помислим кой да сложим, защото който и да сложим... Ще краде. Нали? Прети поздрави на Анета, бе. То на Анета да пратя поздрави, ама къде се загуби тя? Додана не съм я виждал. Ще я намеря, Що си изпре профила във Фейсбук? Ще кажа да ти пише, не бой си. Довиждане. Довиждане. Не. Ти ако си го записах.